за нашето поколение Ботьо бе и се остава носителя на духа на времето, в което ние бяхме младежи. И предната изложба, и предната, и по-предната изложба, имам предвид тази от 2013 година, у мен винаги са формирали усещането, че всяка една изложба от 5, 20, 50 картини е реално духовен автопортрет на Ботьо. И ако преди малко започна за нашето поколение, ами беше всички работи. Там ние намираме уния емоции, уния вдъхновение, страсти ни, които за хората, които формираха себе си 60-те и 70-те години, бяха толкова важни. Вземете различни фрагменти от тази изложба и ще намерите духа на нашето време, като се започне от утрената цигара с кафето, минете през неговите колоси. Но изкушавам се да кажа нещо, което още началото мислях да направя. Битлз. За някой може би е странно, но нашето поколение е случайно се нарича поколението на Битлз. Не само заради звучението, не само заради освободения дух на тези хора. Просто в тях ние намирахме символ на онова, което младостта, вселената, като ли носи със себе си. А това е вселената на Ботьо. Само тук в тази зора мисля, че някъде около 5 работи, в които няма как да не разпознаете Битлз. И поне става дума и за тях. А, мисля се за още до нещо, за което на времето си говорихме, което беше идея, но те не осъществи. Жълтата подводница. За всичко от това време знам какво означава жълтата подводница. Асоциация за кой води тя, но стана дума за нещо, което при мен като ти ли събира духа на Ботьо по много странен начин. Оние, които са влизали в пето основно училище, където той прекара години от своята младост, от хората, които обичаше, от децата, с които беше. Има един синопис, впрочем, там са 4. Един синопис от 1995 година, наречен Приказан свят, в който тези герои, които са маркирани тук, ще ги намерите там, много странно, но много убедително, съжителстват Айнщайн, Чарли Чаплин, Моцарт. Битлз, като тримата мускетари плюс Д'Артанян. Но другото, горе в десния ъгъл, има един групов портрет, сред който и самия Ботьо, и едно хлапе е разгледало лист, на който пише Беше му правите, ако бъркам. 6-ти же клас, така ли беше? 1995 година нарисуваха децата от 6-ти же клас, отдолу с ръководител Ботьо Ботев. Това за мен е много важно по отношение поне на две неща. Едно на умението на Ботьо да вкарва различни фигури, пространства, случки, драми и щастие от различни периоди. В едно време, в което като че ги събира в един съобразен калейдоскоп, като тази творба с земята, на която той много държеше, като че ли не само неговия свят, а той е свят, който посвещава на рицата. Там има и една много интересна композиция Шекспир с две лица, които ги води. Води и там, където Ботьо е водил винаги своите лица, магията на изкуството. И ако се срещали с хора, разбира се, те, които са присъствали тогава, са много наясно и са вътре в това, но хора, които са били негови ученици след 20-20 няколко години, веднага ще стъпнат, ще се изправят с респекта към един човек, който много ги обичал и е показал, че изкуството е преди всичко чувство, мъдрост и повод към красотата. Докато има картините им, те художници не се отиват. На добър част на изложбата, а сега ми позволите да прегърнат тези хора, които бяха много близко до него, на които той се радваше, като му дава сили, да са ни живи и здрави и благодарна за всичко това, което те направиха по отношение на тази изложба, защото 70-те годишната е по-скоро повод. Отново да срещнем с един човек, който се разговори и трябва да обичат. Thank you.
Благодаря от сърце, от името на нашето семейство, на прекрасния екип на художествена галерия Стара Загора, за милото отношение, за личното отношение, за старанието, с което подходиха към всеки детайл на това събитие. Всеки, който се е докоснал до баща ни, който го е познавал, знае колко светъл, чист, добър и вълшебен човек беше той. С бащен обич съпровождаше по пътя своите ученици, падаха, ставаха заедно. И съм убедена, че виждайки какви достойни хора са се превърнали, сега се усмихва горе и си казва, аз успях. Благодаря много. Благодаря, че сте тук. Това, което искахме да покажем, е не толкова една ретроспекция за него, колкото да подберем някои ключови произведения, които да покажат основните посоки, в които той е творил и се е развивал. Знам, че много от вас са го познавали лично. Някои от вас могат да се разпознаят в неговите картини, в неговите творби. Всяко едно негово произведение така е толкова специфично, че може да се открие неговия личен почерк и могат да се открият много образи. Ако всички сте обърнали внимание на едно от ключовите му произведения, може дори цяла вселена от историята на цивилизацията също да разбере всеки един от вас. Емоциите преобладават в този момент след откриването на изложбата на Боти Ботев, но ми се иска точно вас да попитам за онази част от него, която остана в Пето основно училище. Това, което той нарисува и което раздаде като любов. Какво да ви кажа? Емоциите са много голями и в момента, но те са свързани с миналото му, което беше в Пето основно и по времето, когато работехме заедно. Беше всеотдаен човек. Човек с главна ч. Така може да се каже с две думи неговата характеристиката на Ботю. Той направи училището като храм с стенописите и най-важното беше, че той не ги правише сам, а ги правише със своите ученици. И тази любов към изкуството, което той вътрешно си го носеше, е предаден на своите ученици, които продължиха и след това. А оперетата, която създадохме заедно по времето и работихме, когато бяхме още в Пето, това беше вече труда, който безвъзмездно беше даден от Ботко. Всички декори, всички стенописи той ги беше направил саморъчно. Работихме всеотдайно, работихме заедно, затова спомена за него никога няма да угасне. И той не може да бъде забравен. Може би не познавам толкова обичан учител, колкото Боти Ботев. Да, той беше всеотдаен не само към колегите, но и към неговите ученици. Учениците му бяха неговото семейство. Те го посещаваха и вкъщи, непрекъснато си комуникираха. Неговите часове бяха удоволствие за тях. Какво беше онова нещо, което ви кара да преживявате все още неговата липса и с какво остана той незабравим за вас? С любовта, с отдаността. Той ни беше като родител, всячески загрижа за нас. Един нов свят, който ни дава изкуството, което ни запозна. Всичко, общо взето всичко. Точно родител, аз не знам как по-близка дума до баща. Основно баща. И са най-ярките ви спомени от него? По-много са, смисъл...
веселби практики, ние много пленери са, нали, за тези години страшно много пленери използвахме. Това е абсолютна свобода на рисуване, хумора, абсолютното приятелство, това, че абсолютно винаги си защитен. Включително в училище нямахме проблеми с абсолютно с никого, нито учители, нито деца. Всичко, просто ни домашните посещения, нали, съответно. Като учител какъв беше? Всеобхватен. Много закрили. Страшно много. Той не даваше с пръзда, не се докосва. Даваше ли ви свобода в рисуването? Абсолютно. Старателен, най-вече всеобхватен. Значи всичко, което той е изпитвал и чувствал, ни го е казвал, защо го е правил, как го е правил, как да го направим и какво да направим от тук нататък. Разсъжденията, дали да продължаваме да го правим, дори ако или не трябва. Всичко е, но е със свободата, със собствения избор. Никога не е казвал, задължаваме те. Нали, трябва акварел или трябва едно. Абсолютно свобода. Децата ни израснаха заедно. Моята дъщеря, Дороти, живеехме наблизо. Събирахме се често вечерно време. Повечето картини бяха в неговия дом. Част от графиките, много често говорейки вечерно време, той ни обяснявал защо и как е искал да изглеждат тези картини. И графики е показвал кои, как ще станат. Кой е най-живия ви спомен за него? Живия ми спомен, той имаше един CD плеер Philips, които на времето ги сгубяваха в Стара Загора. И аз му бях нещо като личния инженер, който го поддържаше този Philips да работи. И вечно, когато се срещахме, той се обръщаше към мене, доктор Донев. Това ми правеше голямо удоволствие, така че това е нещо, което никога няма да го забравя. То така си стои в главата ми, че в момента, в който се сетя за него, идва думите доктор Донев. Има в стаята, която обикновено отсядахме заедно двете семейства, имаше много картини. Даже в момента не можах да намеря една картина, която ми направи тогава много силно впечатление. Една възрастна жена седнала на един стол с надежда за бъдещето. Пред един отворен прозорец, все едно тази жена чака децата и да се върнат от някъде. Просто тя стоеше буквално като седнем на дивана на стената от среща. Лесно ли пускаше хора в своя свят, Ботю? Не бих казала, не. Но когато допусне някого, беше безгранично. Винаги е бил учетив, винаги е бил много светски настроен, но така хора близко до него не бих казала и за нас беше огромна чест, наистина, че бяхме в това обкръжение, в което, нали, и той присъстваше. Благодарение на него нашата дъщеря се занимава с рисуване и дори в момента рисува, въпреки че работи в друга сфера, не в пряко рисуването. Тя се занимава с 3D, нали, но къщата ни е осеяна с нейни картини, които тя е рисувала по времето, когато е бил в училище и след това. Бяхме добри приятели първо и добри приятели, защото той самия излъчваше една доброта и беше много деликатен човек. Деликатен човек към нас, колегите, към приятелите си. Като спомени имам доста такива във връзка с това, че бяхме с него, с наши ученици, негови ученици и мои ученици. Сме били на няколко пъти на пленери извън града, което продължаваше по 10 дена, но така, къща-музей Гео Милев сте походили? Къща-музей Гео Милев, първия пленер, може би, бяхме заедно с него, с негови ученици и мои ученици. Тия пленери, поне за денонощно трябваше да бъдем с децата, се налагаше да ги въдворяваме до 12, до 1 часа посред нощ. И чак тогава спокойно седахме с него отвън на масичката да си говорим за изкуство и, разбира се, да се почерпим. Имали сме други разговори за изкуство с него. Спомням си също на една младежка изложба, може би е било 80 и някоя година. Първите ни участия, негови и мои, не бяха извикали. И така пак по същия начин се притесняваме и двамата.
но мисля, че издадахме от положението, разказахме нещата, които трябваше да разкажем. Разбрахме, че той е човек, който не е пускал лесно в своя свят много хора. Ами, възможно е. По някакъв начин се сприятелихме с него. Много пъти съм бил при него в неговото ателие. Показвал ми неговите си работи. Той е идвал горе при мен в моето ателие. Говорили сме си за изкуство. А защо според тебе толкова го обичат неговите ученици и до ден днешен? Ами, той имаше специално отношение към учениците. Тоест, при него нещата се случваха съвсем нормално. Нямаше агресия, нямаше насилие. Те, учениците с Боти със своето си поведение ги караше сами да рисуват. Запознаваше ги със света на изкуството. Това беше магията на неговото учителстване и, нали, като човек. Те оставили стенописи в училището? Да, стенописи има негови много, много интересни стенописи, изключително стенописи, и той ги направи, мисля, безвъзмездно за самото училище и вгради там негови портрети на негови ученици. Също е рисувал доста картини с портрети на негови ученици. Спомням една фигурална композиция, не знам дали има тук, доста голяма, пак с един от неговия випуск, негови ученици. Това, което би казал за него като художник? Като художник, изключителен художник. Много изключителен художник, както казах. Усет за цвят, за фигури, за композиция. Един изключително съвременен художник. Като казвам съвременен, това означава, че ще бъде съвременен за напред. И за другите поколения пак ще бъде съвременен. Защото това, което прави, ще бъде съвременно и за бъдещите поколения. Знам, че сте най-близкият приятел на Боти Ботев и затова може би е най-трудно да говорите за него, но най-ярките спомени, които са все още така толкова свежи, колкото вчера за Боти? Най-ярките спомени са младежките ни спомени и лудорите, които сме правили, и картините, които сме рисували. Но впечатленията ми от тая вечер и единствено това си мислих, че Бочо беше прекара голяма част от живота си като преподавател. И сега, като гледам картините му, той продължава да бъде учител на много, много хора, които трябва от тези картини да се учат как се рисува. Как трябва въобще да се поднася една идея и да подхождат със същото уважение към бялото платно и към въобще към картината. За съжаление, днешно време не е точно така. Като че ли Ботю е един, поне така като гледам години, аз го познавах и лично, но като гледам и сега присъстващите тук тази вечер, си мисля, че той е един от малкото хора на света, целунати от Господ, да бъдат изключителни хора и същевременно с това големи творци. Тази хармония между човек и между художник. Той ги съчетаваше тези неща. И то идеално ги съчетаваше. Учениците му, където го срещнаха, го прегръщаха. Те бяха приятели с всичките си ученици. Той имаше невероятен подход към тях, като човек. А пък той го дължеше това нещо и на това, че той им показваше не само на теория как се рисува, той им го показваше как се рисува. Те бяха просто много го величаеха. Имаха страхотно уважение към този човек. И точно по тази причина, защото той съчетаваше и качествата и на човек, и на творец. И това е много... Много рядко се среща напоследък. Има едни, може се нарека, традиционни обещания, но когато човек прави самостоятелна изложба, неговите колеги най-често му пожелават нови приятели на неговото изкуство. Аз бях толкова радостен тук в залата. Имаше хора от нашето поколение, които го обичаме. Това е ясно. Но имаше много млади хора, които, предполагам, че за първи път откриха в неговите картини, но дълго присъствие в духа на Стара Загора, което много ме зарадва. А онова, което носи
обичта на хората към него е наистина неговата човечност, откровенността на това, което той поднасяше и търсеше в изкуството си. Той там беше наясно със себе си. И не случайно аз казах, че за мен винаги всяка една негова изложба от повече или по-малко работи е на духовна автобиография. И за нашето поколение, което много добре знаем с какво се измерваше духа, атмосферата, с която ние летяхме, драматизирахме някои неща или пък се веселяхме, той като един своеобразен репортер на времето се опита да остави да запечата, за може винаги да бъде в неговото поле зрение духа на това, което най-много обича. Музика, художници, приятели, нещата отделника. Тоест, но сега съм много така, винаги впечатлен от умението му да намери естествения път за събиране на неща, които в природата, в пространството, във времето няма как да се събират. А той това го умееше. И ако в творчеството му откриваме препратки към някои философски мъдрости на времето, то е затова, защото той самия ги носеше. Какво прави това съчетание между изключителен човек, характер, личност и голям художник? Защо е толкова рядко срещано това съчетание? Това е вечна тема. В продължение на векове хората са задали въпросите. Един много добър художник, добър ли е като човек? Или обратното, ако един човек е много добър, това означава ли, че е много добър талантлив художник? Никой не е намерил отговор на този въпрос. Но в един и в другия случай, ние следим за хората по това, което оставили след себе си, буквално е в принесен смисъл. Картините и спомена за него. И когато говорим за това, че много от неговите ученици, десетилетия наред, независимо какви станали лекари, шофьори и прочие, те вече носят в себе си на магия, която той им е отворил, магията на изкуството. И любовта, с която говорят за него, за мен това е радващо, че има една приемственост в поколенията, в които хората ще справят на децата си. Аз имах един художник, имах един учител, който ме накара да виждам света по друг начин. И другото, нещо много от учителите ни го правят. При него се случваше много естествено. Ако преди малко, когато при откриване това момиче с една ръка, че то е било държащо лист, аз се стърнах. Това са хора преди 20 и няколко години, които го помнят, обичат го, носят го, почитат към него, респекта към него. Това е по отношение... Значи, много хора са много талантливи художници, но не са добри педагози. Има много добри педагози, които за жалост така, на всеки. При него като че ли така, по някакъв естествен път се намираше тази връзка между неговото изкуство, децата, тяхното мислене, неговото мислене, съвети, които им той дава, мъдростта, която очевидно носи със себе си. Дори при всяко едно, нека да го наречем съвместно изпълнение на един синопис или на нещо друго. Това е нещо, което той го съзнава, че остава в духа на децата и обичта им към един свят на естетическите условности. Не винаги нещата около нас са точно такива, които ги търсим в изкуство. И слава на Бога, че е така. Не случайно хората са казали, изкуството е най-добрата лъжа, която света е измислил. Но това е абстракция, ако ти не покажеш на децата, естествено, какво означава това. Малко да промениш, да покажеш един друг ъгъл на нещата, които те ме си познават добре. Да събереш няколко неща и от тях да оформиш една асоциация за симпатия, за слушка, за нещо, което се зарисава дълго време и винаги ще остане в съзнанието ти. Това очевидно Ботево го умееше добре. Все по-често с годините, предполагам, вие също се замислям за отговорността на живите, за това, което правим, за да запазим паметта за наистина светлите и големи творци. Какво длъжници ли сме всъщност на такива хора, включително? Винаги сме длъжници. Винаги забързаме някъде и не знам за къде, но винаги бързаме за някъде. Ние забравяме уния малки, които са сами срещат толкова малки, но човешки неща, които са направили фигури, са направени личности. Ние много често забравяме, да речем, той, който ни е дал няколко съвета и без да помни неговото име, ни измисли долница на това. Показал е някакви неща в пътя, т.е. дал ни е някакъв клюз за нещо.
Не забърза, не ги забравя и по някой път дори с... Сега как ми беше името? Не е толкова важно, но дали ще го запомни. Важното в сърцето ти да знаеш, че това е имало един човек, който ти е показал едно, второ, трето, прегърнал ти е, казал ти го едно охо. Едва ли не. Не прави така. Или от тук, ако малко нещо видиш по-отстрани на това, което всички не ще виждат, то ще бъде много по-добре за всеки и за тях самите.